Здравейте, аз съм Николай Костадинов, заместник-председател на Общински съвет Варна. Това е Георги Георгиев, заместник-председател на Възраждане. Намираме се пред едно от многото варненски училища, където след тази седмица, където беше приета поправката за предучилищното образование за пропаганда на джендър идеология, ще бъде забранена пропагандата на джендър идеология във всички български училища. Тук сме и за да осъдим един пост на ресорния заместник-кмет, който е от община Варна. Повече ще каже Георги Георгиев. Ресорният заместник-кмет изрази позиция, в която ясно изобличи себе си като проводник на джендър пропагандата, срещу която всеки нормален човек се бори в България. От София до Варна, след гласуването и избрани поправки в Закона за предучилищното възпитание, тази джендър пропаганда е забранена в българските училища. След като беше свършена тази забрана, последва неистов вой във всички кътчета на България, където са успели да се изпокрият или да пуснат пипала разни джендър субекти. И това само може да ни радва, защото това само показва, че сме на прав път и това трябва да продължи. Но как да коментираме факта, че едно от знаковите лица от администрацията на кмета Коцев е явен проводник на същата тази джендър пропаганда? Това е нещо недопустимо и вярвам, че по всички начини ние трябва да спрем да се случва както в българските училища, така и в община Варна. И така, осъждаме тази проява на джендър идеология от страна на заместник-кмета. Искаме оставката на Коцев и на цялата му администрация. За пореден път той показа, че освен лош управленец е и лош кадровик. Той не може да подбира хората, с които да работи, и те са проводници на чужда пропаганда, чужда идеология. Ние сме православни християни и изповядваме нормалните човешки ценности. Оставка за Коцев!